И към това, което видяхте, само искам да допълня, че следващият образователен курс в Националната художествена галерия ще се проведе този четвъртък и ще запознае децата с творчеството на френската художничка Сюзан Володон. Сега оставаме в сферата на изкуството, на театралното и киноизкуство, защото ще ви представим един от големите български актьори, чиято 70 годишнина и 45 години сценична дейност беше отбелязана снощи на варненска сцена с комедията Ретро. Актьора, сигурно вече се досетихте, е Михаил Мутафов. Всъщност Михаил Мутафов има над 100 роли в българската и световната драматургия. Снимал е над 30 филма. Последният от тях, Вездесъщият, беше награден със Златна роза само преди седмица. Михаил Мутафов е носител на много награди, между които Аскер 2002 и 2003 година. Снощи той получи и Златна маска на театрално-музикалния продуцентски център във Варна. Той е нашия следващ гост. Здравейте и добре дошли, господин Мутафов. Добре звънали. Успяхте ли да преживеете и преработите емоциите след снощния спектакъл? Той беше малко по-различен, макар че постановката се играе няколко сезона вече. Ами да, беше различен с това, че реших, че с този спектакъл честно моята 70 годишна. 45 години на сцена. Това беше различното. Разбира се, не очаквах толкова много, направо да го кажа, любов от страна на моите приятели, моите колеги от публика, и това така даде ми импулс, може би. Пореден импулс, да, за творчество. А всъщност в много интервюта, така, които съм и чела и гледала, вие казвате, че театърът е най-големия ви приятел. Всъщност човек обича да дарява на приятели. Какво вие дадохте на театъра и какво той ви даде? Ами, аз какво му дадах? Дадах това, което се постарах да правя. Това са ролите, които направи в театъра. А той ми даде всичко. Той ми осмисли живота. Той ме формира като човек. Всичко дължа на него. Всичко. Това е работата ми. Това е повечето прекарано време в моя живот. Това е сцената, пред камерата. Това е. Това е. Ако трябва да извървите пътя си от начало, пак ли по този път бихте тръгнали? Да, не бих се колебал никога. Това е нещо, което ме привлече. Даже не съм го и преследвал така упорито, не мога да ви кажа. То просто ме влечеше. Аз бях, като завърши гимназия, следвах 3 години МЕИ, но пак отидох към театъра, в крайна сметка. Значи нещо, от което няма спасение. Е, вътрешният глас ли ви подсказваше, че не ви е мястото, МЕИ, инженер, не ви е мястото? Не, защото то една професия трябва да доставя удоволствие. Не доставя ли удоволствие тази професия? Не е за работа. Тя може да е много трудна професия, но трябва да доставя удоволствие. За мен беше щастие, че се оказвали философи, че когато твоята професия и твоя хоби, от това по-хубаво няма. Срещата ви с кои хора по пътя, имам предвид колеги, а може би и режисьори, така, ви даваше още повече, ви мотивираше да работите? Бихте ли изборили имена? Еми, имаше първо... Аз бях в Димитровградския театър. 3 години там падах в чудесен колектив. Бяхам един млад колектив, защото театъра се откри наново. Там започнах с Руси Карабор и аз Иван Довчев. Работа. По-късно, много дълъг период, когато дойдох във Варненския театър, бях поканен от моя преподавател Жалчо Мандажиев и Гриша Островски. И тук попаднах при един режисьор, Станчо Станчев, който много дълги години работихме заедно. Един от големите режисьори, които съм срещал. По-късно имах среща с Стоян Камбарев. Макар и кратка тая среща остави незалечими следи при мен. По-късно вече с Явор Гърдев имахме много дълъг период на работа. Всъщност Явор Гърдев казва за вас, че вие сте един от предпочитаните
актьори, с които той работи и иска да работи в бъдеще. Аз сега ще ви прекъсна и ще дам думата точно на Явор Гърдев, и то от един документален филм, който се нарича «Самотният капитан на далечно плаване». Той е филм на Българската национална телевизия. И там ще срещнем Явор Гърдев. Нека да го чуем и ще продължим. Днес всички добро на нацията желаят. И всички днес са патриоти. На всички им се пие кръв. Любовта към отечеството е лъжа. Работата ми с Мишо Мотафов, общо взето вече цял период от живота ми, вече 3 години. И направихме заедно първото представление, което направих във Варна Бастърд. След това направихме едно представление в Хасково, което се казваше Във въздуха, от Алексей Шипенко. След това Марат Сад, третото, и това вече четвъртото представление, което правя с него. Така че целуни го! Прегърни го! Филип! Мой Леопод! Ние си позволяваме много в работата. Прекрачване на граници, които нормалното професионално поведение не си позволява да прекрачва. Аз си позволявам афектации в него присъствие, той също си позволява такива. Имаме много бурни спорове, много тежки караници, след това много приятни разговори след тях, а понякога и много добри резултати. Ето, например, сега в един от периодите на маса, когато репетирахме Пухиният, имаше една сцена, която аз изпомням, и може би това ще изпомням от целия репетиционен период, в която ние се скарахме жестоко с него. Една сутрин, репетиция на маса, разбира се, по работа, относно неговия образ беше всичко. Проведохме жесток спор с жестока караница, който стигна до там, че в края на краищата Мишо скочи и хвърли по мен запалката си, която току-що беше заредил. Тук това много добре си спомням. Тя се удари в масата, щупи се на няколко парчета, пръсна и аз хванах едно от парчетата, много смешна сцена, и той тръгна да си ходи. И каза тогава, аз няма да участвам в това нещо. Тръгна към вратата, спря на вратата, върна се, отвори пиесата и направиха най-доброто въртене, което са правили на маса. Нашия човек едва се усмихва в отговор. Разбойникът вади пистолет си и го застрелва право в сърцето. Умирайки, нашия човек пита: кажи ми само какво съм направил. Разбойника скача на коне си и продължава без да му каже какво е направил. Последните думи на нашия човек са ще отидали в ада. Последният звук, който чува, е тихия смех на разбойника. Ха-ха-ха-ха. Аз си го представям като капитан на увеселително корабче по Дунава. Представям си го като капитан на кораб, на пиратски кораб. Видяхме и Пенко Господинов, ваш колега от трупата доскоро, сега вече пътува за София. Всъщност тази среща с Явор Гърдев, какво ви донесе и на двамата? Защото вие пак казвате, цитирам ви така по памет, че вие обичате ролите да ви изненадват. Той е от режисьорите, които ви поднасят роли, които вие казвате на пръв поглед, това не е за мен. Да. Как обаче той успява да ви мотивира, да ви убеди? Може би и след такива случаи, за който чухме преди минути. Ами, това е... аз още казах, че ролите... Аз съм мислил, че се формирам като характер, но може би ролите, които са застанали срещу мен, аз съм формирали. Защото моя път към ролята е такъв, че аз гледам колкото мога да открия в себе си нещата, а не да ги играя. И когато човек е честен пред себе си, когато не се срамува да изкара от вътрешното си аз нещо, което е... Не всеки би посмял да го направи. Да изкара и лошото от себе си. И тогава се получава това нещо, към което се стремя. Защото тогава е интересен актьора. Актьорът е интересен, когато покаже своето аз в ролята. Иначе другото да го играеш,
не ми е интересно. И не ми е интересно да го гледам. А имало ли случаи, в които обаче ви се е налагало или никога не сте го правили? Кое? Да играете, а не да бъдете себе си. Игра, да, аз казвам, това е процесът, до който съм стигнал. Аха. През годините. Почвал съм, играл съм, опитвал съм и едно, друго и това, което достигнах, това е. А сега го играя, когато го показвам, че играя. Аз показвам някои роли, че това, което говоря, го играя, не го... не е минало през мене. Тогава само си позволявам да играя. Другото е нещо смесло. Аз не говоря за нещата в чист вид, нали? Да, разбира се. Това е смесълно. Това е нещо интересно, защото човек като отиде да гледа за четвърти-пети път Хамлет, да кажем, сега ако всичко се играе пред него, то е по-хубаво да си го прочете. А когато види актьора със своята индивидуалност, своята неповторимост. Никой друг не може. Трябва да се стигне от там. Аз не харесвам това изречение, което казват, няма незаменими хора. Има незаменими хора. Има незаменими хора, това, които са, тези, които са индивидуалности, които са ярки характери. Те са незаменими хора. Те си отиват. Това не съм привържен за това изречение, няма незаменими хора. Има. Има, това са добрите и спортисти, професионалисти, и лекари, и артисти и така нататък. По пътя си вие кои незаменими хора срещнахте? Така... Вижте, аз съм срещал много такива хора. Аз съм се срещал с ето моите преподаватели, като почнеш. Жълчо Мандаджиев, моята първа учителка в началното училище, до сега си изпълням името Ганка Костадинова. Моя преподавател по литература в гимназията, Самуил Панайотов, Жълчо Мандаджиев, Кокова Зарян. Ето и сега за моите говорим, за Явор Гърдев, за Станчо Станчев. Ето, това са все хора, които не би ги отписал така леко от себе си. За пример, един Камбарев за мен е загуба за българския театър. Не, той е незаменим. Да ви попитам, обаче мнозина и варненци, много хора знаят вашето идване тук в Варна. А какво ви задържа тук? Повече от 43 години сте тук. Да, 42 години, 43 вече се 43 сте всъщност. Какво да ви кажа? Няколко неща. Първо, аз съм човек от провинцията, аз съм раждан в Харман, живял съм в Белград, Първомай и Димитровград. Малко в София. Аз нямам проблем с провинцията. Аз съм човек, който на всяка цена трябва да отиде в София. Имал съм предложение да отида и не съм пожелал. Какво ме задържаваме? Задържахаме няколко неща. Задържавам морето. Аз съм зодия рак. Моята зодия пише, той трябва да живее до голяма вода. Е, каква по-голяма вода от морето? Другото, което ме задържа тук е, има една атмосфера на работа. Аз и в София съм работил 2-3 пъти, знам каква е атмосферата там. Там непрекъснато те дърпат за разни неща, участия, тук, телевизия, кино. Тук можеш да се откъснеш, тук можеш да работиш над спектакъла без никой да ти пречи. Това е уникална обстановка, която... Аз много държа на нея и другото много ме дразни. Може да съм сбъркал, аз не казвам, че съм прав. Ето, много хора се стремят да бъдат в центъра, защото София има своите много големи предимства и в добрия смисъл на думата го казвам. И има предимства, че лесно могат да те вземат на работа в киното. Е много трудно да пробиеш, когато си толкова далеч. Трябва да има нещо в тебе, за да на всяка цена държат да те вземат от Варна чак. Да те вземат. И друго, то нещо, което е в София, има подготвената публика и много публика за спектакъл. Там спектакъл може да издържи повече пъти. И тук е този спектакъл, Пухиня го играе вече 13-14 година. Никой не съм играл толкова дълго този спектакъл. Той има такъв дълъг живот благодарение на това, че отиде в София, след като се играва в Варна. Отиде в София, не мога да удръка тия работи, но тук е... Има уникална атмосфера, ако някой иска да направи нещо,
без да му се пречи, без да такова. Затова ние привлякохме във Варна много добри режисьори, като Камбарев, като Явор Гърдев, Станчев, Станчев миналото ви казвам. Галин Стоев също от време на време. Да. И това е, привлякохме ги, имахме успехи с тези постановки, които тя направиха. За актьора Михаил Мутафов, просто много е кратко времето, за да говорим и за киноролите ви, но кое е най-важното от трите неща? Ролите, колегите, публиката или всички тези неща са важни за вас? И това е сложното на нашата професия, че ако един художник може да нарисува сам картината си, нищо не, друго не му трябва на мен всички тези, които ги изброихте неща. Са задължителни, че и още има отгоре на тях. Режисьор, партньори, публика, технически служби. Една от тези неща да не работи, се разваля всичко, отива на кино. Трябва да са и това е сложността на нашата професия. И затова в нашата професия има известна доза късмет. Да попаднеш. Ето затова съм уверен, защото имаше моменти, когато се създаде неповторима, уникална обстановка. Ние направихме бастър в изба, винарната изба. Идваха хората от София да ги гледат, специално си заминаваха. Това е уникално, защото Пухиният беше направен уникален декор на Пухиният. Тук сега ние го играем в София на сцена зрител. Тук беше направена една уникална стъклена кутия, в което ние не виждахме зрителите, а само те виждаха нас. Ние нямахме контакт с зрителите. Ние играхме само между себе си. Винаги при нас, когато сме играли, това беше за първи и за последен път, когато играх по този начин. Играх само за партньора си, а не усещах зрителя. Винаги си даваме сметка зрителя, зрителя е партньор. Това беше уникално в тази постановка, в този смисъл, за който ви говоря. Разбирам ви. За съжаление, трябва да спрем до тук с този разговор. Имаме още за много неща да говорим. Надеждата ви все пак за българския театър, българското кино, особено последните неща, които видяхме на Златна роза, виждаме, че като че ли се възражда последните една-две години. Българския театър, на къде върви? Ами, надеждата умира последно. Аз вярвам, че той ще направи своята крачка напред, макар че в момента му е трудно. Вие виждате колко неща има, каква нагласа има. Театъра не може в цяла Европа, е така, не може без субсидии. Невъзможно. Който ги говори тия работи, има само една улица в Нью-Йорк. Бродвей, където се играе този театър, който се издържа от само себе си. Друго място няма. И това, че театъра му се само издържа, и това, което чувам сега, че ние сме търговско дружество, ние не можем да субсидираме, трябва да се субсидираме. Аз бях в Германия и свършвам с това. Влязах в театър извън системата, в фабрики, имаше ателиета, имаше концертни зали в фабрики, изоставени фабрики, които вече не трябва. Вземиха към яко, толкова направени, толкова като нови бяха ателиета, театър имаше. И ги попитах, откъде имате, как го поддържате това нещо? Те казаха, имаме си спонсори. Кои са ви те спонсорите? Ами общината, Volkswagen, Mercedes. Това е. Индустрията е свързана пряко с културата. Това е формулата. Дано в България някога стане така, че големите индустриални предприятия да помагат. Благодаря ви, господин Мутафов. Ще имаме, разбира се, още срещи, защото още много път ви предстои в театъра и в киното. Убедени сме в това.